Николай Гичев от Стара Загора притежава необятна колекция от стотици военни ордени, медали, наградни знаци, над 3500 снимки, запечатали паметни моменти от историята ни. Голяма част от архива му е свързана с руско-турската война. За телевизия Европа Николай Гичев показа най-ценните оригинали. Моята слабост е фалеристиката. Аз почнах първо с ордените и медалите. Най-интересни за мен винаги са били медалите, с които са наградени участниците пряко в войната, веднага по време или след войната. Ще видите медали, които са издадени от България, от Сърбия, от Русия, от Румъния, от Черна гора. Доста страни са участвали в тази война и всички са издали медали в спомен на тези големи сражения и на тези битки. Тук ще видите руските медали, които имат една много интересна градация. Те са в три разновидности. Сребърният медал е даван само за две сражения, като дори руските историци и руските военни са отчели, че двете ключови сражения, които са по време на войната, това са сражението на връх Шипка и сражението при крепостта Крас в Кавказския театър. Затова участниците в тези две битки са наградени с специален медал, който медала е изпълнен от сребро. Има и две други негови версии, тъмно-бронзов и светло-бронзов. Част от колекцията е и орденът за храброст, който от първата емисия произведена в Петербург. С този орден са наградени 33-ма български ополченци. Николай Гичев показва и няколко ордена Свети Александър. Интересното е на него, че в задния вимпел е написана датата 19 февруари 1878 година, която по стар стил е фактически 3 март. Следва и медалът, с който са наградени българските ополченци. Интересното за гражданите на Стара Загора е, че на него е написано, това са трите ключови битки, Изкизагра, Шипка, Шейново, като почват с Стара Загора и това е може би единствено официален наш медал, на който е написано името на нашия град. Николай Гичев колекционира и стари фотографии. Много от ополченците са си направили снимки с медалите и е интересно да се намерят техни фотографии, да се разберат техните съдби и какво е ставало с тях през времето. Тук ще видите една интересна фотография, която текста ми беше много интересен. Когато я прочетох, аз се взех заради ополченците и след това реших да прочета какво пише отзад. Оказва се, че жената, която е на снимката, тя е с мъжа и който е ополченец, подарява снимката на брат си и описва, че тя по време на войната е била зарита жива от турците, но Господ ѝ е помогнал, тя успява да се удрие и да се спаси и да оцелее от този ужас на войната. Известният старозагорски колекционер притежава и копия на манифеста, с който е провъзгласено началото на руско-турската война. Това е едно негово копие, което е издадено през 1902 година, когато са големите чествания по случай 25 години от края на войната. Тогава има една голяма кампания, открива се храм паметника в село Шипка. По случай тези тържества е преиздаден и манифеста за започване на войната. Николай Гичев е наследник на два известни старозагорски рода, а по колекционирането се е заразил от единия си прадядо, който е бил 7-8 годишен по време на войната и оцелял по чудо. Това ми беше първата идея за колекция, която направих преди много години. Много са, вече отдавна съм им загубил бройката, никога не съм си поставил за цел да ги броя. Гледах да намеря максимално интересни артефакти, свързани с тази война, която да запазя и да показвам на хората. Така или иначе аз вече съм я показвал поне едно 30-40 изложби извън Стара Загора, в града. Още повече, че нашия град е много тясно свързан с тази война, тези тъжни събития, които са се случили. Тъжни и велики, тъй като това първо сражение на ополченците, което е край нашия град, което е и като начало на съвременната българска войска и тези по-късно трагични събития с пожаряването и избиването на голяма част от гражданите на града. Николай Гичев притежава пушка Крънка.
Той е един от създателите на клуб «Традиция» в Стара Загора през 1994 година и с нея участва във възстановките на славни битки, организирани от Национално дружество «Традиция».